честито ставаш непобеден на ринга на Сенши. Това първо така задоволява ли те? Да, задоволявам напълно. Това означава, че тренирам правилно и поддържам страхотна форма и го показвам горе на ринга. Хареса ли ти днешният двубой и няколко думи за съперника? Да, хареса мен. Първият рунд малко в ръбой. Можех по-рано пак да тръгна. Третия рунд чак нацинах. Трябваше по-рано, че мисля, че втория рунд. Няма изненада с нищо. Аз съм играл един полуфинал с него. Печелил съм. Първият рунд така ме поизненава, но оттам нататък всичко се дойде на място. Той каза, че така ти си бил по-агресивния и всъщност за това си спечелил. По принцип да. От втория рунд нататък го нацинах. Видях, че той явно му свърши въздуха. И може би трябваше още малко да натисна и да го приключа. След сложната минала година 2020, в която почти нямаше събитие, така влизаш ли вече в ритъм? Февруари участва на едно събитие, сега пак как се чувстваш? Да, чувствам се все по-добре и все по-добре. Много се радвам, че вергата Сенши е единствена, която прави такива големи състезания и ние може да покажем за това, което тренираме и сме учили. И надявам се да продължава така и да стане още по-голяма и по-добра верга.